Ще има игра сега. Браво, бе! Трябва да отселиш центъра. Това неговото ли? Да. Дай го, Мари. Донеси ги. Има напрежение. Часовникът тик-така. Давай, бързо, бързо мисли. Какво ни харесва? Това се чудим къде е. Дигай ръка. Дигай ръка. Да, седи, трябва да направиш квадрат. Аре, пасмарта. Сега всички печати останали взимате и тогава се стане информация за награда. Да. Да. Ето ги игрите и така вървят и добър вървят. Кой слуша? Да. Така му Не вели? Сега точим тоцек. Точим тоцек. Бъркай. Внимай. Питай тя какво вади. Какво вади? Къде трябва да ги вземате? Вземи се предизвикателство. Бъркай. Бъркай. Киква, фая. Идеално. Почти не едно и също. Давай, бъркай. Не, вкарвай го вътре. Вече не е едно и също. Трябва да е едно и също. Вади пая. Трябва да извадиш пая. Това е бяло. Червено. Не е също. Бъркай, слагай тук. Е честно иначе. Бъркай. Едно, две, три. Бяло. Това е бяло. Бяло пая. Това е бяло. Бяло пая. Бъди! Прибирай! Прибирай го! Прибирай го! Последно! Едно, две, три! Бъди! Бял пай! Сега се сещаш ми от него. Той го размеси. Бъди! Браво! Браво! Яни! Айде. Ти седиш мека, нали? Айде! Красиво. Давай се. Чакай. Не снимай. Айде, почвайте. Значи ти си музикален. Сега аз нашата с едно по-малко. Този е начин. Това пълното Не знам. той май 5 си даде, пак са 4 деца.
Царе има едно парче още, ще вземи го. Да, кусочек. Айде, готово. Ами тук петница, айде, то ти нали знаеш, че пестото си готово да прави. Айде. Я да видим. Още две награди изпратят някакво резултата. Снимате ли ги? Разкошни сте. Я да направим такива мучунки. Добре, а сега... Киче! Музика! Супер сте! Thank you.